Здравейте хора, днеска ще играем на Geometry Dash. И тук що стъкнах на те и печелих ето това. И си ми много скин. Така ги цъкат те и се парат скинове. Може да вземем, ако не да ми спадне. Поне път не успяха. Аре бе, днеска ще се мъчим на това ниво. Дайте лайк, събудите с канала. Не забравяйте малко малко нещо. Не толкова, защото намалях си звук просто. И какво сега? Играем. Мъчим се. Така. Няма да си имам вече на Робери Боб. Просто все едно съм си сцено. Отначало ми просто ме почина всичко. Гледай. Ето, първи път се хванах на този стрел. Първи. Хора, ще се върна след малко. Хора. Ето. И напишете в коментарите дали сте играе тази игра. Няма как да не се играе. 100% ще се играе. 99%. Някой не са играли. Тая игра просто всеки е играл. Аз не познавам човек, който да... Май не си познавам, който не е играл тази игра. Май един Димитри от нашия клас. Моя клас. Де. И искам да... Не знам си какво. Версия ще питам най-смътния. Който отговори колко е. Котка плюс котка е равно на 4. Роналдо плюс Роналдо е равно на 10. И котка плюс 2 котки са равни на... равни на 6. И намерете котка плюс 2 котки плюс Роналдо на колко е равно. Моля ви, напишите просто в коментари, но молявам ви. Много искам да видя някой ще сметне тази задача. Който сметне, му лайквам 5 клипчета и се абонирам за канала му. И ако той не се абонира, няма аз да го направя. Нали, да го избера на него. Да. И който го напише и се е абонирал за канала ми, ще спечели такова 5 лайка или колкото най-много от клипчета има. Ако има по-малко от 5, ще такова ми тея, колкото има. И давайте. Който иска да спечели един абонат и 5 лайка, там колко видео имате, да напиша колко е равно. И напишете в коментарите кой клас сте. Аз съм 3-ти клас. Не е толкова вадно, но пак се яд. Но, мразя турист. Кой мрази турист да даде лайк. Кой не го мрази да даде лайк и да коментира. А който въобще не му показва училище и е нормален ученик. Не му се ходи на училище, не обича да пише, ходи му се и не му се ходи. Да даде да се фолне. Да се абонира. И да видим колко сме. Какви котки имаме в нашия канал, нали сме Хора, много искам да напишете просто това. Така просто си печелите абонати и лайкове. Аз викам като такова видео, просто веднага ще го сметна на това, но сега не мога да го сметна, защото нали, играя. После аз си спомня задачата и ще видя. Така... Това...
Цифър на 7.